някъде по останалите. Може да сме дали като желание да докосваш. Искаш да друг човек. Да слушаш неговия свят. Дойдох в Вроца, дойдох, защото безкрайно много уважавам всичкото това, което този човек направи през цялото време, в което е бил и актьор, и директор, и начина, по който се грижи за трупата си, за репертуара си, за фестивала си. Имах удоволствието да разполагам с цялата трупа, да избера хора, с които бих искала да работя, както имах и шанса специално за този текст, който е Летене на Олга Мухина, да бъде направен еднократно кастинг, в който да бъде даден шанс на млади хора едновременно да станат членове на трупата на театъра и същевременно да започнат да играят в представлението. Направили сме това, което ще видите тази вечер. Надявам се наистина да бъдете и да видите тази вечер, за да може да бъдете по-продуктивни и да станете наши партньори, ако не приятели, то поне партньори, за да можем да стигнем до всеки зрител, който би имал интерес да види това, което сме направили. Текста е на Олга Мухина, както казах, Летене. Текста си е истинска битка на всеки актьорски екип с този драматург, защото това е един от провокативните и преди 15 на години встъпил в модерната драматургия човек, който е завоювал някакви позиции в Русия и съответно по цял свят. Аз мисля, че ние се справихме достойно с неговия текст. И какво харесва ли ти? Преброих всички мъже през последната половин година. Аз си спомнях имената на всичките и те всичките са чудесни и аз ги обичах всичките. Да можеш да ги събереш всичките. Тая стая да мълчат и да слушат теб. Само, че те са много. Ти си сама. Знам колко трудно е да пребориш този текст на Олга Мухина. Защото той е приказен, той е поетичен, той открива много дълбоки смисли в като че ли на пръв поглед ежедневни и тривиални неща, които си казваме, съветваме се един друг, предаваме на децата си или помежду си променяме. И как от това да създадеш висока стойност, която да бъде достойна, да бъде показана на сцена. Всеки текст, особено пък в случая, когато разполагаме с текст на такъв драматург, би бил достойно предизвикателство за всеки един автор на сцената. Ние решихме, че за нас е важно той да бъде много визуален, този език на израза. От сценичните изкуства, може би най-визуалното е танца, защото то борави с пространството, с формата, с манипулацията на пространството, на ритъма и най-вече с нещото, което всеки един от нас познава най-добре, инструмента, който ние познаваме, всеки един от вас познава, това е собственото ни тяло. Ние използваме това тяло, ние танцуваме цял живот. В момента, в който се родим, до края на живота, ние всички танцуваме. Но този танц трябва да бъде намерена формата и пътя, как той да стане сценичен, как той да бъде отворен за различните хора, защото всеки един е уникален и да може да вълнува и да забавлява, разбира се, да кара хората да се замислят. Но общо ето това беше моята роля. Да бъда до тях, да бъда техния партньор и най-голям враг в това да открият наново тялото си. И че цялото тяло е по-силно, отколкото единствено главата, словото, звука. Що се касае до самите герои и персонажи, тъй като са взети, самата пиеса е написана по принципа на вербатим, те са доста реалистични като хора, по принцип, като типажи, и съответно няма как да кажем, че са само негативни или само отрицателни. Във всеки един от тях, както и у нас, се преплитат, въртат се едно около друго, целуват се, сбиват се доброто, лошото, и в тази битка, в този водовъртеж, вътре в самия човек, нашите герои търсят себе си, загубват се, намират се някъде, продължават да се търсят.
така. Вилга изтрива кръвта с ръка. Ръка на шкулата. Худот език. Разбилени зъби. Ръцете му също са в кръв. Щупен нос. Чупени пръсти. Спукан бъбрък. От себе си не можеш да избягаш. Аз като се родих бях толкова добър, а после всичко се струпа отгоре ми Тъжен и уморен. главата ми потъна в мърсотия. И аз кривнах не където трябва. Аз не разбрах какво стана, как, защо. Да можеше сега да се завия през глава и да заспя. И когато се събудя, всичко това да е било вчера, да можеше